Здравейте, приятели! Нещо видео няма да е свързано с грим или подобни неща. Ще е кратко. Просто исках да ви покажа моите нови книги. Те са малко, не са много на брой, но просто исках да ви споделя. Започваме преди Коледа. Ето тези си поръчах на Венета Райкова. 4-те. Така. Тя има и още една Скандал. Нея ще я поръчам по-натам. Тази предполових вече, първата и Триумфа на кучките. Интересна е, забавна е. Миналата седмица тази си поръчах на Калина Паскалева. 7-те смъртни гряха. Тя има още 2 книги. Мисля и другите 2 да си поръчам. Също миналата седмица си поръчах една книга, която много исках да я имам, да я прочета и така нататък. И днес дойде, даже преди малко, и реших за това да направя видеото. Книгата за принцеса Даяна. Книгата е истинска история от първо лице. Ето я. Дебела е. Много даже. И много се радвам, че ми я получих най-накрая. И това иска да ви кажа накратко. Това са ми новите книги. И просто исках да споделя с вас. Това е за финал. Очаквайте скоро и други видеа. Ако ви е харесало това видео, го харесайте и се абонирайте за мен.